жирафчето. Ето го човека къде е. Ние влязохме от тук. Ето. Плами. Яко, нали? Давай, натисни копчето тук и почва да въртиш. Върти. Тръгваме. Хайде, върти. Гледай. Плами, върти и двете. Виж какво става. Как се движат. Я пусни да им дадеш. Дали стабилна? Ето колата е стабилна, не се чупи. Я путни я. Малко напред. Ето, как да не тръгва. Как да не тръгва? Тръгва не ми, гледай какво прави. На Плами колата. Тъмнина ли е? Хайде, влизай. Ето Плами, педалите. Като въртим педалите се качваме нагоре, нали знаеш? Хайде. Дигат ни нагоре. На колелото. Завърти педалите. Айде, тръгваме. Гледай каква скоро се движим. Гледай. Юпи! И сега виж, тати почва да върти педалите. Гледай какво става сега. Оп! Въртим педалите и виж как се дигаме. Гледай. Виж къде отидахме, Плани. Вау! Гледай колко високо отидахме, гледай. До тавана. Оп, гледай сега, тати пуска педалите, гледай какво става. Слизаме долу. Виждаш?